Съм MasterSift, днес ще ви покажа Майнкрафт. Днес ще играем в сервера с многото хора. И ще опитаме да се задържаме. Вътре в този сервер имам предвид как да ви го обясня сега. Верно е. Само ще си влезем в настройките за малко. Да си оправя лицето. Че нищо ще не ми удобно. Ти е по-добре. Така по-добре. Я погледна какво мога да влезем тук. Тук по-добре. Една минутка, докато почнем тук. Алекс, дай говоря с нея. Кой иска? Алекс, ти обичаш ли ме? Алекс. Не ме никой не знам фъжда. Днес ще снимаме тук. Ти почваш да ме говориш. Hello, guys. Какво става? Какво става? 30 секунди май ще съби. Що? Почваме. Дай. Yes. Дай пръчките. И те с работи стават. Много стават. Сука. Чакай, някой ще го удрям с пръчка. Да, Алекс. Тоя. Дед му стачи пият. Не, аз ги избих. Мастер Зевс. Избила всички. Върни се. Върни се при Мастер Зевс. Да те избие. Дай да те избия. Ауч. Що не умреш? Що ми се подчиняваш? Горе чест ли има? Паднах. Търси честове. Има ли нещо тук? Не, няма нищо. Час, къде да търси честове? Като нищо няма. То скъпан сървър. Какво съм включих в тоя? Тото и фермичка. Аз съм фина фермичка. Като гледам. Бе, къде има чисто ли? И гатим тъпото. Чист! Ти.
Обувките ще взема. What the hell? Обувчите ми се. Намирам често Този диамант е мечле. Охо. Охо. Наса сам има ли? Ти не беше ли нет? Ти сам го. Кой му даде? Този диамант е на меч. Шит, бе! Не, зададе. Мисли, защото аз не разбирам нито. Четири, 3, 2, 1. Go Foamer! О! Yes, бе! No, яко е.
Ей, сега всички хора с и такъв меч, ако съм ей тука, ей сега всички ти ги убих за 2-3 удара. Аз съм много силен, обаче. Аз до сега не говорех, но се почвам, защото и този, който и там го набарах и го факах. 3 минути, ще да. Само да дойде малките ми. Искам да го сцепя. То няма много хора тук. Само не излиза там. О, чест. Не се качва. Вътре са. Оха, къде и той е чез, бе. Той е къща ли? Половина има да потруша. Ей, сега хора, гледайте, тотална битка. Таранта. Ходжа, бе. И той взема те меч. Ах, мамицата ти, бе. Ех, моя ма уби. И как те си са по-силни? С моя енчантът, пак тяхния енчантът ти ме убиват. Най-странното. Той къде е място? О, той е хубаво място, бе. Аз той съм го играл и е интересно. Я поговоря с някой. О, идва някой. Стиви, дай да си говорим, бе. Стиви. Стиви, какво правиш? Стиви. Ти така иска да говори. Иска теб да говори. Дай си ме този час. Тук. Вот има всичко. Ей, той вземам. Дай. Изпивам. На майка ви. Довиждане!